Аз съм Ангел и това е първия ми клип. Опитах се да направя някои два клипа, но първия нещо съм бъгнал и не се получи. А втория пък беше над 15 минути и не успях, просто не мога да го сложа да ми е такова на компютъра, не знам какво да направя точно и трябва да са или точно 15 минути, или малко под 15 минути. До толкова минути трябва да са всички мои клипове, които правя за сега. Първоначално ще играем Subway Surf. Не се знае как ще се разведе, не сте изпуснали много. Първия клип снимах на Clash Royale, ама не успях да се заснима нищо почти. Дори не заснех нищо, само края, като привършвах. Не го качих, защото всичко се бъгна. И така. Ако звуча малко странно, аз не звуча по принцип така. Играта лаги, тъй че искам да похваля една моя приятелка, която ми каза за това приложение и лично аз го такова направих. Свалих. Преди си мислех, че трябва да имаш вътрешна камера, но пък не е вярно това да ви кажа. Трябва да ти е просто приложението Mobiza, на кое искате и вие си го свалете, почвайте канали. Общо взето, това ми е първия клип в YouTube. Въобще, от всичко. Може би малко да кажем, че ме е срам. Тъй като тази приятелка ми каза да ви кажа да и гледате канала donitocraft.bg. За сега май има само един клип, викала, че ще сваля ново интро и се казва, има 3-4 абоната, не съм сигурен. Не съм сигурен как ще се разведат действията тук в Subway Surf. Аре, стига игра, стига си лаги. Казах ви, че лаги май. И ако и клипа лаги, съжалявам. Няма да имам интрота и такива работи за сега. Може би, ако първите два клипа са добре, ще започна да правя поречка на тази игра. Ама клиповете ще са под 15 минути. Може би на всичко, което снимам. Ако мислите, що кашлям така, може да скажа, че съм леко болен, ама не съм особено. Тук да плащам ли? Ще пътя. О, турбораничка. Ето тук горе ми... не там горе. Трябва да ви го покажа някога. Играе малко други игрички, ама аз тази играя на телефона. Там рекорда ми е 44 000 и нещо. Но пък тук почнах преди няколко минути, може би. Преди 40-50 минути. Там се започна всичко. Точно си я свалих на таблета, защото на телефона, както казах, не искам да снимам там. Само на таблета. И така. 3144. Да. Дали имам другата там. Още две. Още една. Трябва да събирам едни шапчици за той момичи. Не знам как се казваше. Аз на телефона ми имам толкова към 4-5 герои. Да преброя. Такпот, Нинджа, Амас, чакай. Какво брах аз? Нещо се ушабих. Чакайте па да почне. Такпот, онзи, имах и друг сетих с кое. Нинджата. Май си 4. Не съм свикнал на таблета, затова малко ще падам и така нататък. Но пък няма проблеми.
Главно в този епизод, ако успеем, ще се опитам да събера към поне 7000. Или 3000 най-малко в този епизод трябва да съберем. Остават ми още към 7 минути да снимам, тъй че бързичко да работим, да се каже. После ще видя защо не ми се случва, какво трябва да направя, че я съм над 15 минути. Ще питам родителите ми. Те ще ми обяснат поне единия, защото баща ми е особено много. Няма да се зарадва от това, което му кажа. Че снимам в YouTube и вече имам канал. Тъй, че викал, че в YouTube се плаща за качиш клип. Аз не съм особено сигурен и или вие трябва да ми плащате да гледате тези клипове, или аз трябва да плащам за да ги качвам. Не разбирам много тези истории за телефони и така нататък за снимане, защото никога не съм снимал. Това ми е първа клип в живота. Спирам. Се държа. Казвам ви, гледайте Don't Crowd BG, абонирайте се за нея, заради мен. Дори да ми харесвате клиповете, ако можете ги харесвате, абонирайте се за нея. Ако моя го харесвате даже, абонирайте се за нея. Виках на всичките си приятели, качих първия си клип в YouTube. Ама пък беше малко лошо, че го качих. Така, както ви казах, над 15 минути не може и не го качих. Сега да кажем, че сякаш съм го качил. И това е ТОС. Ако говоря твърде много, съжалявам, просто съм дърдорко. Няма да мога да снимам на компютъра, защото ще бъгна нещо, както предишните пъти. Много пъти съм бъгвал компютъра, дори само с игри, дори да не съм се опитвал да снимам. Само с игри съм го бъгвал. Като малък пишех на компютъра и един път направо там сте го чули. Или ако сте го чули, да кажем, че сте го сънували. Да имам така като музика в началото и картинки, така нататък. Направо почва епизода. Не знам дори как да слагам такива неща, може би трябва да ги заснема и да си ги пусна. Не съм сигурен. Ще кажа сигурен. Може би клипът ще е много разработен. Като стигна 14 минути, след 5 минути като гледам, може би ще затворя. Ако клипът е бил някъде към 14 минути и така нататък, значи се е получило и ще го гледате. Ако искате, ако не ви хареса, не дайте лайк, ако ви хареса, разцепвайте лайк бутона и така нататък. Какво да ви изберете? Не съм добър на играта много, знам. Особено на таблет, защото нещо ми лаги малко, както все се оплаквам. Никой все още от родителите ми, приятелите ми, никой въобще не знае, че снимам.
Аз преди малко сега съм у баба ми. Тук знаеха, че ще снимам, но не знаеха, че наистина се снимам. Няма да им казвам, че да не ми го търсите, да ми се подиграват после. Бати, нали уж скочих? Не, не скочих. Създържам да не псувам и така нататък. Може би някой път ще снимам и на Clash Royale, защото там точно на онази игра ми бъгна и не успях да си кача първия клип. Дори не знам как да го делитна. Той ме остана там. С него започнах канала, ама той не скачи. Ще гледам да го кача това. Няма да се увличам много в игра и така нататък. Че идеята да не мога да кача. Може би трябва да съберем към 7. Събрахме нужните пари, т.е. не са нужни за сега. Трябва да ни 7000 най-малко, за да си купим някой як герой, даже не и як. Не сме събрали точно 12 000 нататък. Чайте, че ще да повърна. Урина са така зловещо и... молете се да ми спадне шапка. Да си купа може би 2 героя тук. Защото тук от 10 кутийките спадат някакви радиота, така нататък, бла бла бла. Летящи чини. Ако събереш достатъчно, може да си купиш здравстване някой от героите. Може би някой път ще снимам на телефона ми, за да не лаги толкова, но не съм сигурен. Що да ми даде шапка, бе? Поне бях 1000, да ви кажа. Поне бях 1000. Поне ще е много по-хубаво. Сега малко ме сам да снимам, когато може би след малко, още няколко минути ще спирам клипа, ще се самоубия, за да не ви тревожа така, че да спра по средата на играта, не да съм объркал и вие да се разочаровате. Ако много ще изтрая още малко, пак чак тогава. Защото иначе реално да може да си включи клипа. Ако клипа е път 15 минути, съжалявам за това, под 15 минути, значи се е получил. Ако въобще клипа е качен, разбира се. Така. Чао, YouTube. Само се таковам, само се приготвям. Турбуленцето, супер. Ето ще съберем тези пари, може би. Да. Нещо го не направих. Хора бъла. Чао, YouTube. Ако ще видите нещо, то е